Lektion 5, meine Freunde. Wortschatz, das Aussehen und als Grammatiksteigerung des Adjektivs Wortbildung hen und lein. Aber auch noch trennbare Verben und Imperativ. В пети урок ние ще разгледаме темата за моите приятели. Като лексика, нови думи, das Aussehen. Как изглеждаме, как изглеждат хората, как изглеждат нашите приятели. Steigerung des Adjektivs означава степенуване на прилагателното. Wortbildung, словообразуването, този път ще се научим да образуваме умалителни съществителни, които завършват на hen und lein. Но също така trennbare Verben, което означава глаголи с делими представки. Но да започнем. Beschreibt jeder von den Erzählern. Опишете тримата разказвачи. Der Junge im ersten Text ist. Да се върнем на първия текст. Der Junge. Meine Freundin Beate ist 2 Jahre älter als ich. Как да опишем тези трима разказвачи? ist niedriger, той е по-нисък. Schwimmt besser oder wiegt genau wie seine Freundin. Тоест, той плува толкова добре, колкото и неговата приятелка. Той е толкова висок или той е по-нисък, niedriger, от своята приятелка, но тежи също толкова, колкото и тя. Die Erzählerin im zweiten Text. Момичето, което разказва във втория текст, ist ein Mädchen, едно момиче. Es heißt Es hat lange blonde Haare. Die Haare des Mädchens sind lang. Und im dritten Text sieht, mein Freund ist niedriger als ich, das heißt, der Junge ist größer als sein Freund und sieht auch besser aus. Изглежда също така и по-добре. Und so jetzt weiter. А сега да продължим с степенуването на прилагателните.